Здравейте, момичета! Днес ви представям най-новия модел Rockler от финно плетиво с бласков ефект. Моделът е наричан в 4 цвята. Подред ще видите и другите цветове. Сега първо виждате сивия цвят. Рукавите на модела е тип палон с прозрачност и е на размери S, M, L, XL. Много е еластична и мека материя. Отпред е с V-образно деколте, като дължина модела е до коляното. Сега виждате цвят екрио и по-близо ви показвам, за да видите какво представлява като материя, като качество. Просто са уникални. Последно виждате черния цвят. Повтаряме черен, цвят екрио, цвят капучино,